Нямам време да си готвя, не мога да готвя и как по дяволите тогава да се храня здравословно. Ако и ти искаш да се храниш по-здравословно и изпитваш този проблем, нека да ти споделя моята тайна рецепта и какво наистина работи при мен. Но първо ще започна с една история. До преди 4 години аз се храних изцяло навън, не си готвих изобщо и то само защото ме мързеше. Не ми се готвеше и мислех, че това отнема страшно много време и усилия. И това, което правих е, че имаше едно място около вкъщи, което продаваше сготвена храна. То беше точно на 3 минути пеша от нас и аз винаги се храних там или пък ако съм в офиса, се храних на друго подобно място до работа. Преди около 4 години аз реших да взема здравето си по-сериозно в ръце и да започна да си готвя с очакването, че това ще бъде някакво уникално усилие. И наистина първите пъти беше сложно, признавам. Само че в един момент то стана адски лесно и в момента това да си приготвя вкусна и здравословна